Ти ми се чудеше и сърдеше, че не мога да понасям живота на столицата и бързам да си отида. Ако би могъл по някакъв начин да надникнеш и ме видиш в каква съм обстановка, би си обяснил всичко изведнъж. Поезия, драги Никодиме, наситена поезия тук, ти казвам. Колкото е да е трудно за тебе, нещастния обитател на кооперативния карцер от шести етаж, но ще се помъчиш да си представиш една малка спретната къщичка с дворче, съградено с дъски, по които са полазили тъмни брашляни, повой и зелени кратуни, колкото главата ти висят на тях, като полилей. До самите дъски храсти от малини, а пред тях високи двуметрови илдъзи, зокуми, латинки, босилек, здравец, магданоз, копър и няколко корена седри, като юмруци озрели червени домати. В средата на двора дюла, а под дюлата наша скромност пориза с възпретнати крачори и боси крака, потопени блаженно в леген със студена вода. До мене чешмашор ти, до нея корито, а в коритото две големи черни любелици и стъкло с мастика, треперещи от студ. От едната ми страна Радка, любимата ми котка, а от другата гащат като бай Георги Петел пристъпя важно и самоуверено. Наоколо шир безбрежност, тишина и безмятежност, както се изразява стихотворението. Няма ни свирка, ни звънци, ни камиони, ни трамваи, ни пожарни сирени, ни конестържарски, ни нагайки. Тишина, спокойствие и туйто. А то, на какво прилича там в столицата? Лудница! 20 дена поседях само и 20 пъти животът ми висеше на коса. Ами че там всеки момент човек може да се спомине в разцвета на своята младост и да остави близките си в неутешима печал, както пишат некролозите. Разхождам се през си един ден по царя, бавно, кротко и с необходимата в случая важност. И изведнъж до италианската легация запрепускаха стражари, заплющаха камшици. Едва успях да се оттегля безпорядък до градската градина. Питаме един случайен минувач. Какво има бе, Чичо, да ме гонят така? Противофашистка демонстрация, кай, по случай идването на италианските моряци. Хабер си няма. Торде ми разправя човекът. Ето откъм Балкан се зададоха пак стражари. Пак бягане. Едва сварих да се доварам до хотел. На другия ден тък му излизам, пак полиция, пак гонитва, пак паническо отстъпление. Само, че сега не улучи хотела, а банята. Питам теляка каква е тая работа и защо пак ме преследват, а той западните покрайнини каже, искат да манифестират, а полицията не позволява. Ами аз като съм от източните покрайнини, защо ме натикаха в банята без време? Нищо не ми отговори, само ми насъпуни очите и устата и аз мъкнах. След 2-3 дена, една сутрин рано чета си вестника в градската градина, че като се развъртяха едни бастони, заплющаха парабели, едва можах да се натопи в шатравана. Питам пак ужасен и мокър. Каква е тази канонада, Веджана? Новоселски каже и Пенчо Маджаров си оспорват първенството. Абе не ги познават тези хора, разберете най-после и му оставете на спокойствие. Никой те не изслуша даже. Друг па си вървя, както всякога, тихо по Дундуков, зяпам по фирмите като истински провинциалист и се заплесвам по тънките женски съблекла. Изведнъж пак паника, пак гонитба и дойде се разбере, една нагайка се стовари по врата ми. Ами това пак от теб дойде, пита пак. Това каже е парализирана акцията на Съюза на сините блузи. Гледам си блузата, кремава, гледам си акциите, мирни и тихи. Само вратът ми дава признаци на парализиране, но все още нещо не мога да разбера. Тази работа така няма да върви, си рекох на другия ден, ами да взема да изляза вън от градата, да но намеря мир и тишина. Купих си малко сирене, хляб и два домата и хайде от Борисовата градина до семинарията. Так му си послах вестник и разположих продуктите си от първи необходимости. Хоп! Горе ръцете! Допрял майчина му син полицейски пиштоп до гърдите ми, а с другата ръка бърках джебовете. Какво е това чудо, възмущавам се аз. Най-после няма ли да оставите един мирен гражданин на България да си изяде спокойно доматите? Претърсване на градината дума от съмнителни личности. Козирова и отминава като нищо. Уж претърсва градината, бърника и джебовете ми, че как мога да разбера аз тая работа бе, пай Никодиме.
Как мога аз, бедният неосведоменият, да свикна с всичките тия ваши порядки и да обикна столицата ни? И да беше само това поне. Веднъж на път към игрището, един рекорден мотоциклет отнес значителна част от задния анфас на панталона ми. Друг път се отцапах с боя от новите парапети пред Феникс. Трети път, няма какво да ти ги изборявам. После, какъв е този ваш софийски навик? Дай 100 лева в заем до утре, дай 200 лева до довечер. Че и у нас си има тия работи, но чак до там не отиваме. У нас има скромност и съобразяване с изключителните условия на момента, да се каже. И почват от 5 лева в заем, в край случай ще стигна до 50 лева. Че как иначе може да издържи повече време един човек като мен на такива големи и непредвидени суми? Та ти се чудеше, че не съм могъл да понасям хубавата ни столица. Не тъй се чуди, а ела. Ела ми на гости да ти приготвя с тебе мезе за мастика, та да си изядеш пръстите. С цари градски зехтин ще го полея, а не с вашата нещастна софийско олио. И копър ще му накъсам отгоре, пресен, пресен от градината избран. Ти само ела. Твой Чанга Чунга.